Здравейте и добре дошли в Витоша Парк Хотел, предпочитаният луксозен международен бизнес и конферентен център в София. Казвам се Росен Стоянов и съм мениджър продажби на хотела. За вас, нашите гости, ние развиваме и усъвършенстваме непрестанно хотелската ни структура и поддържаме изискана атмосфера и висок стандарт на обслужване. Предлагаме индивидуално отношение, качествено обслужване и първокласна кухня. В работата ни се стремим да развиваме и прилагаме собствени иновативни практики и ноу-хау, съчетавайки доказали се традиции, както и съвременните световни тенденции. Нашият конферентен център включва 9 зали с различни размери и капацитет до 150 места. Предлагаме цялостна организация на планираните от вас събития. За удобство на участниците в почивките предлагаме удобни кътове за отдих, конферентен бар и вътрешна зелена градина, подхвеждане на кафе паузи, коктейли и други корпоративни партии. Конферентният център на Витоша Парк Хотел е подходящ за организирането и провеждането на бизнес срещи, корпоративни обучения, семинари, официални и културни събития или други обществени прояви. Витоша Парк Хотел предлага на гостите си настаняване в хотелска база, състояща се от 173 стаи, студия и апартаменти. Интериора във всяка е проектиран с концепцията и визията да отговаря на вашите нужди и различни потребности, пригодени за кратък престой или за дългосрочно наемане. Екипът на Витоша Парк Хотел работи с желанието да осигури на своите индивидуални гости, семейства или фирмени групи перфектните условия за пълноценен престой. Добрата храна и поднасянето на стилни комплименти в обслужването на нашите гости в основният ресторант Тоскана, както и във VIP ресторант Пиемонте и бар и динер Гранд Шлем е важно за нас. Ето защо ние ви предлагаме тематични менюта спрямо сезона или изготвени по специален повод специалитети и ястия от българската, средиземноморската и европейската кухни. Приготвени от здравословни продукти с доказан екопроизход, както и широка гама питиета от реномирани марки. Ресторантите са подходящи за отбелязването на незабравими моменти, като сватбени тържества или организирането на други лични празници, годишнини, юбилеи, фирмени партита и коктейли. Ако искате да спортувате или пък да си отдъхнете в дискретно уединение, Уелнес център Витоша ви предлага пълноценните условия за спортна дейност от Мора и Релакс. Тук можете да се възползвате от часовете за водна аеробика или услугите на нашите инструктори в фитнес залата и басейна. Спортният център се допълва от 3 тенис корта и тенисна маса, парна баня, билкова стая, релакс зала, сауна, инфрачервена сауна, леден басейн и солариум. За вашия перфектен външен вид пък ще се погрижат стилистите ни от Витоша Beauty Art Studio. Масажният център на Витоша Парк Хотел поддържа богата гама от традиционни балийски, хавайски, тайландски, китайски и множество други масажи, практикувани от професионалисти от страната и остров Бали. Бихте могли да се възползвате от над 15 вида терапии за релакс, тонизиране или със специална здравословна цел. Лоби-барът на Витоша Парк Хотел е подходящ за осъществяване на формални и делови контакти в луксозна обстановка с обособени кътове за всеки вкус. А ако искате да се насладите на хубава жива музика, то Витоша Лайф Клуб е вашето място за неформални срещи с приятели или с бизнес партньори, както и за организиране на частни партита и семейни тържества, чието чар се разгръща в късните часове на нощта. За специалните оферти и предложения на Витоша Парк Хотел, резервация или повече информация посетете нашия уебсайт с адрес www.vitoshaparkhotel.com. Благодаря ви за вниманието!